Здравейте и добре дошли в поредицата от моите безплатни видеоуроци на тема как да попълним данъчната си декларация за 2012 година, ако сме получили доходи от мрежов маркетинг. Аз се казвам Натка Цанкова и в настоящото видео ще демонстрирам един случай, пример за попълване на годишна данъчна декларация, при условие, че лицето, получило доходи от мрежов маркетинг, е пенсионер и мрежовата компания е регистрирана по българското законодателство или пък има представителство на територията на България. Всички видеоуроци, в това число и настоящото, се отнасят за лица, физически лица, които през 2012 година са били местни физически лица по смисъла на Закона за данъците върху доходите на физическите лица, което ще рече, че през повече от 183 дни в годината са били на територията на България. По принцип, декларирането на доходите преминава през 3 етапа. Първо трябва да извършим определена предварителна подготовка, след това естествено да попълним годишната декларация и накрая да финализираме с подписване и с подаване в териториална агенция, в териториалния офис на Национална агенция по приходите. Какво включва предварителната подготовка? Естествено, тя е свързана с набавянето на бланки, които ще попълним, и на счетоводни документи, в които има информация, която трябва ние да декларираме. Това са служебни бележки от мрежовата компания за получените суми и бланките на данъчната декларация, които в нашия случай ще бъдат основно тяло на данъчната декларация и приложение номер 3, в което да декларираме доходите си от мрежов маркетинг. Бланките можете да получите от териториалния офис на Агенцията по приходите или пък да изтеглите и да разпечатате от сайта на НАП www.nap.bg. Извършили сме предварителната подготовка. Съответно вече предстои да се заемем с фактическото попълване на нашата годишна декларация. Първото нещо, с което трябва да се заемем, това е да обобщим данните от всички служебни бележки, които сме получили от нашата мрежова компания. Всеки път през годината, когато мрежовата компания ни е изплащала някакъв доход, то тя ни е издавала такива служебни бележки. В най-общ вид те се представляват това, което виждате на слайда, и съдържат информация за това какъв е бил дохода, който ние сме заработили, какви осигурителни вноски са ни удържани. Най-общо, когато лицето е пенсионер, компанията му удържа само вноски за здравно осигуряване, и какъв данък общ доход е удържала компанията. Тъй като тези бележки в повечето случаи са повече от една, ако приемем, че ние сме получавали през цялата година регулярно доходи от мрежов маркетинг всеки месец, то тогава бележките би трябвало да бъдат 12 на брой. И тъй като информацията от тях, която трябва да попълни в годишната данъчна декларация, е обобщена, то аз предлагам да си направите една помощна табличка, която да изглежда ето по този начин. За по-добър изглед ще увелича екрана. В първа колонка са нанесени месеците от годината, след това доходите, които са заработени през всеки месец, следва данъка, който мрежовата компания е удържала, осигурителният доход, върху който е изчислила здравните осигуровки, и накрая самата сума на здравната осигуровка за всеки месец по-отделно.
От таблицата прави впечатление, че в някои от месеците, в нашия случай, който аз съм избрала, нямаме вноски за здравно осигуряване. Това е така, защото преди изчисляването на здравните осигуровки, мрежовата компания трябва да приспадне от заработката ви 25% необходимо присъщи разходи. И след това върху остатъка от сумата да изчисли и удържи здравните осигуровки. В случай обаче, че тази сума, останала след приспадане на 25% необходимо присъщи разходи, е по-малка от минималната работна заплата за съответния месец, то тогава компанията няма право да удържа здравни осигуровки, а удържа само данък общ доход. Така че в тези месеци, в които на нашата таблица липсват здравни осигуровки, аз съм приела точно такъв случай, при който останалата част от сумата след приспадане на разходите е по-малка от минималната работна заплата за съответния месец. След като попълним тази табличка, а точно попълването се вижда ето от този слайд, в който с стрелки в различни цветове съм посочила коя сума от служебната бележка къде да се посочи в нашата помощна табличка. Това е просто едно механично пренасене на информацията от служебните бележки в помощната таблица, след което трябва да изчислим общия размер за годината на всички колони. Общия ни доход, който сме заработили, общия данък, който компанията ни е удържала и общата сума на здравните осигуровки, които са ни начислени и удържани за наша сметка. Имаме обобщения вид на информацията от служебните бележки в тази помощна таблица. И сега предстои тези обобщени данни да попълним в така нареченото приложение номер 3 към данъчната декларация, което е отредено точно за деклариране на доходи от друга стопанска дейност, в това число и доходи от извън трудови правоотношения, какъвто и нашия доход от мрежов бизнес. На първа страница от приложение 3 няма какво да попълваме, освен в най-горният край нашите лични данни. Това са трите ни имена и единия граждански номер. На втора страница също нямаме какво да попълваме, затова преминаваме към страница номер 3. В страница номер 3 се намира таблица 7, която е озаглавена именно доходи от възнаграждения по извън трудови правоотношения. Естествено, най-напред ще се нанесем данните на нашата мрежова компания, нейния БУЛСТАТ, нейното наименование и в първата клетка, дясно от служебната бележка, от приложението, ще посочим общият размер на дохода, който сме заработили в мрежовата компания. При нас той е 5100 лева. Така сме го изчислили в помощната таблица, след като сме обобщили всички месеци за годината, през които сме получавали доходи. Тази сума 5100 лева след това трябва да пренесем на ред 7.8, който всъщност е един обобщаващ ред. Така че ако вие сте имали доходи от други мрежови компании, то тях също трябва да нанесете в предходните редове и в ред 7.8 да посочите общия сбор на доходите от всички редове, от всички компании. Тук искам да отворя една скоба и да поясня, че на всеки ред от таблиците за попълване има достатъчно подробни обяснения за това как да се изчисли съответната сума на реда или откъде да се вземе, ако има кореспонденция на това приложение с някакво друго приложение, което всъщност улеснява нашата работа. След като вече сме изчислили доходите за годината, от тях трябва да се приспаднем онези 25% необходимо присъщи разходи, които
законът ни изисква да доказваме с никакви счетоводни документи. 25% от 5100 лева, това са 1275 лева за цялата година. Изваждаме тази сума от 5100 и получаваме 3825 лева, което всъщност представлява нашият облагаем доход. Този облагаем доход трябва да пренесем вече в част втора, по-долната таблица, която е с наименование Формиране на годишната данъчна основа. И от тази сума вече да се приспаднем здравните осигуровки, които мрежовата компания е удържала през годината за наша сметка. В случая това са 100 лева и 80 стотинки, което е сбора от последната колонка на помощната ни табличка. Нанасяме го в ред 2.5, след което го принасяме на ред номер 2. Ред номер 2 е обобщаващ ред. Той обобщава всички суми, нанесени от ред 2.1, 2.3, 2.4 до 2.5. Но тъй като ние нямаме удържани други осигурителни вноски, при нас сумата, която ще бъде на ред 2.5, ще съвпадне с тази на ред 2. Тук искам да припомня, че ако вие като пенсионер през годината сте декларирали пред вашата мрежова компания, че желаете да ви бъдат удържани вноски за държавно обществено осигуряване, то тя тогава би следвало да ви прави такива вноски. В повечето случаи обаче пенсионерите не декларират желание за допълнителни пенсионни осигуровки, затова компаниите удържат единствено вноски за здравно осигуряване. Приспаднали сме вече здравните осигуровки, които компанията ни е удържала от нашия общ облагаем доход и получаваме разликата, която е 3724 лева и 20 стотинки, което представлява нашата годишна данъчна основа. Нанасяме тази сума на ред 4 от част 2. По-надолу в следващата табличка трябва да посочим в колонка 3 на ред 1 отново нашия доход, който сме получили, който взимаме от ред 7-8, а в колонка 5 да посочим данъка, който е удържала през годината от нас мрежовата компания. Ние вече сме го изчислили колко е за годината в нашата помощна таблица. Това са 372 лева и 42 стотинки. Записваме в колона 5 на ред 1 и след това пренасяме на ред номер 3. С което всъщност ние приключваме попълването на нашето приложение номер 3 и преминаваме към попълване на основното тяло на годишната декларация. На слайда виждате страница 1. В нейното попълване няма нищо особено и нищо сложно, тъй като тук просто трябва да се нанесат вашите лични данни. Имена, единен граждански номер, адрес и така нататък. Искам само да отбележа, че ето тук в точка 7 трябва да поставите кръстче, с което всъщност вие декларирате, че сте местно лице, което уточнихме какво означава в началото на видеото, и че нямате доходи от чужбина. Долната табличка, част 2, данни за упълномощеното лице, се попълва в случай, ако вие решите вашата декларация да бъде подадена от упълномощено от вас лице, близък, познат, роднина и така нататък. Тук трябва да бъдат попълнени неговите лични данни. Не се изисква за целта нотариално заверено пълномощно. Попълването на тази таблица е достатъчно, за да може упълномощеното от вас лице да подаде вашата декларация. Попълнихме страница номер 1 от основното тяло, преминаваме към страница номер 2. Страница номер 2 е също с информативен характер. В нея всъщност се посочват какви приложения прилагаме ние към декларацията.
тъй като те могат да бъдат много и най-различни, и какви други документи сме приложили. Тук на ред 3 трябва да посочим с кръстче, че ние прилагаме към нашата декларация приложение номер 3. А на ред 12 трябва да посочим броя на служебните бележки, които сме приложили от мрежовата компания. Отварям една скоба, за да поясня, че всяка компания, когато издава служебни бележки при всяко изплащане на доходи, трябва да издаде служебните бележки в 2 екземпляра. Едната от всяка служебни бележки се прилага към данъчната декларация, а другата се остава за вас за евентуална информация и справки. Попълнихме страница номер 2. Продължаваме към попълването на страница номер 3. Страница номер 3 вече това е част 4 от декларацията. Тя е свързана с изчисляването на данъка върху общата годишна данъчна основа. На слайда виждате в лявата страна страницата от декларацията, а в дясно се намира нашето приложение номер 3, което ние попълнихме, тъй като данните в страницата от основното тяло трябва да прехвърлим точно от това приложение номер 3. На втори ред, където е посочено с зелената стрелка, трябва да посочим каква е нашата годишна данъчна основа, която сме декларирали в приложение номер 3. Тя, както виждаме, беше 3724 лева и 20 стотинки. Същата тази сума принасяме и на ред 6. Разбира се, при условие, че на ред 3, 4 и 5 нямаме друго нищо за попълване, както и в нашия случай. След това, ако на ред 7 нямаме никакви данъчни облекчения, на ред 8 трябва отново да посочим нашата обща годишна данъчна основа, от която след това да изчислим какъв е данъка, който ние дължим за този доход и който е 10% от сумата, посочена на ред 8. В случая това са 372 лева и 42 стотинки. На този ред посочваме сумата, която дължим като данък. Но ние видяхме, че през годината мрежовата компания ни е удържала регулярно такъв данък и той е в нашата ситуация 372 лева и 42 стотинки, който ние посочихме и в приложение номер 3. Нанасяме тази сума на ред 10 и всъщност установяваме за нашата ситуация, че данъка, който дължим, изцяло е бил авансово удържан и внесен от мрежовата компания. Така че към момента, в който ние подаваме нашата декларация, нашите данъчни задължения са приключили и нямаме задължение да внасяме повече данък. С това попълването на данъчната декларация приключи. Остава да подпишем и да подадем декларацията. Мястото на подаване, това е териториалната дирекция на Национална агенция по приходите по вашия постоянен адрес. Начина, по който можете да я подадете, начините, по които може да подадете декларацията, са 3. На място, което може да направите лично или чрез упълномощено лице, за което вече говорихме, че трябва да попълните данни на страница 1 от основното тяло на декларацията. Може да подадете декларацията и по пощата, задължително чрез препоръчено писмо с обратна разписка. Искам тук да обърна внимание, преди да поставите декларацията с приложението и служебните бележки в плика, отново да проверите всички места от декларацията и от вашето приложение, които са отредени за подписване. И ако сте направили някакъв пропуск и сте пропуснали да се подпишете
на определено за това място, да поставите вашия подпис. Тъй като ако вие подадете лично декларацията си, то данъчният инспектор, който ще я приеме, предварително ще провери дали навсякъде сте се подписали и ако има някакъв пропуск, ще ви помоли да се подпишете допълнително. Но ако изпратите декларацията по пощата, тази проверка няма как да стане. Третия начин за подаване на декларацията е по електронен път с електронен подпис. Електронният подпис може да бъде ваш, а може да бъде и на ваш близък, познат приятел, т.е. електронен подпис на упълномощено от вас лице. Ако обаче изберете този начин за подаване, чрез електронен подпис на упълномощено лице, добре е да знаете, че това изисква предварително извършване на някои административни дейности, което изисква време, така че изборът на този вариант за подаване изисква да го направите малко по-рано, преди крайния срок за подаване на декларацията. Ако решите да го направите в последния ден от срока, то тогава няма да успеете да използвате този начин на подаване на декларацията. Крайният срок за подаване е 30 април. С това нашият видеоурок за попълване на годишна данъчна декларация за 2012 година от лица, които са имали доходи от мрежов маркетинг и са били пенсионери, завърши. Аз се казвам Натка Цанкова. Благодаря ви за вниманието. За допълнителна информация може да използвате моите координати, които виждате на този последен слайд. Желая ви здраве, успехи, по-големи доходи от мрежов маркетинг през следващата финансова 2013 година. От мен довиждане и до нови срещи!